Пловдив е един от малкото съвременни европейски градове с добре запазен римски форум с Одеон. Форумът е бил търговски, административен и религиозен център на античния Филипопол. Комплексът е разположен на площ от 20 хектара и е най-големият на територията на България. Изграден е по времето на римския император Веспасиан, 1 век след Христа, и е завършен втори. При форума са се събирали главните улици на града, а в близост до него е имало търговски и административни сгради. Мястото е било използвано като пазарище, където търговци и хора от града и региона се събирали, за да разменят тракийско зърно, дърво и мед за финна керамика и бронзови съдове, които идвали чак от Италия. Магазините заемали източната, южната и западната страна на форума, а клиентите влизали в тях през тесни порти. В северната страна на форумния комплекс са разположени обществените сгради. Там са открити надписи, свързани с религиозния живот на града, постаменти за статуи, трибуна за речи, както и останки от олтар с посветителен надпис на богините Деметра и Коре. Одеонът на Филипопол е бил мястото, където някога е заседавал градският съвет, като в последствие се използва за театрална сграда. Наличието на сграда с такова функционално предназначение дава основание да се предполага голямата значимост на Филипопол като културно и политическо средище. Той е открит през 1988 година от група археолози, а днес продължава да се използва за различни културни събития. Библиотеката на античния Филипопол е разположена западно от Одеона. Проучванията на форума стартират от 1971 година, когато става ясно, че под сградата на Централна поща се намира централния площад на древния град. През 2012 започват разкопките на северозападната част на форума между сградата на пощата и Цар Симеоновата градина. Голяма част от форума, около 11 хектара, е изложена на открито заедно с наскоро реставрираните колони и редове с седалки на Одеона. Тих спомен за времената, когато тук е било топтящото сърце на римски Филипопол. Античният театър на Филипополис е сред най-добре запазените антични театри в света и сред основните туристически атракции на град Пловдив. Разположен е между Джамбаз тепе и Таксим тепе. Построен е по времето на римския император Марк Улпий Траян. При изграждането му умело бил използван естественият наклон на терена. Постройката представлява голям полукръг с външен диаметър 82 метра, а погледа на зрителите били насочени на юг, към античния град и зад него Родопите. Мраморните седалки за посетителите са разположени на 28 реда, разделени на 2 етажа от пътека по средата. Днес са останали само 20 от редовете заради катаклизми в миналото. Седалките от най-горния ред на първия етаж имат облегалки и били предназначени за привилегировани граждани. Посетителите в театъра влизали от 2 входа – източен и западен. Седалките обграждат оркестрата – игралното поле, което днес наричаме сцена. Тя е полукръгла с диаметър близо 27 метра. Зад нея се намира висока двоетажна постройка, която са наричали скене и е служила за помощна част на актьорите, където да се подготвят и преобличат. В края на 4 век голяма част от театъра е разрушена от пожар или земетресение, но благодарение на реставрацията му той е съхранен в днешния си вид. Разкрит е при археологически разкопки, проведени през 1967 и продължили до 1979 година. Освен като забележителност за посещение от туристи, днес в амфитеатъра се провеждат множество културни мероприятия, а капацитетът му достига до 5000 души. Небет тепе е едно от 6 тепета, запазили се до наши дни, от които е простен град Пловдив. То е и място, на което за първи път се заселват хора и остава да живеят там цели 8000 години.
разположен върху плато на едноименния хълм в северната част на Трихълмието, което се формира заедно с Джамбаз тепе и Таксим тепе, днес по-известно като старинен Пловдив, на което е бил разположен античният град. Името Небет произлиза от турските думи Невбет, т.е. стража, и Тепе хълм. Предполага се, че през античността на хълма е бил разположен гарнизонът, който охранява античния град. Друго наименование на хълма е Музеев хълм, като това име е свързано с най-даровит ученик на Орфей – тракиеца Музей. В по-късни времена се използва името Евмолпия, с което античните автори са наричали Пловдив. За кратко, Небет тепе е носило името на новородения наследник на българския престол-княз Симеон Сакскобургготски, наречен и също и акта за раждане на Пловдив от историците и археолози. Археологическият комплекс Небет тепе е признат за паметник на културата от национално значение и несъмнено едно от най-важните културно-исторически обекти не само в България, но и Балканите. В него са разкрити останки от първото праисторическо селище, което датира от каменно-медната епоха, 3000 преди новата ера. Първоначално селището възниква в естествено укрепеното и защитено място на предната част на северния хълм. Постепенно то се разширява и към останалите хълмове, за да даде начало на най-значимия тракийски град в България. По това време тези земи са обитавани от тракийското племе Беси. Учените все още не могат да дадат еднозначно мнение за името на града по това време – Евмолпия или Полподева. Разкрити са основни компоненти, характеризиращи селата през тази епоха – здрави крепостни стени, ограждащи светилища и аристократичен дворец. Много интересна е и най-древната част от крепостта – каменен градеж без спойка от грубо обработени блокове ломен камък. Запазени са преправки на северната крепостна стена от времето на Юстиниан Велики, който е 6 век, с изградена потерна, таен сводест изход, който с стъпала води до подножието на хълма и южния бряг на Марица. Крепостните стени на Небет тепе са препрявани през средновековието. Много добре личат преустройствата от времето на Втората българска държава. Тогава били разкрити големи водохранилища. Впечатляващо е правоъгълно водохранилище, което имало сводесто покритие и вместимост от 300 000 литра.